Здравейте, приятели! Това видео ще ви хареса много. За разлика от предните, в които ви казвам какво трябва да правите, защото съм, нали разбирате, сериозен експерт в областта на кемперите и караваните, в това видео ще ви кажа какво не трябва да правите. Казано по друг начин, ще ви кажа как се прецаках с няколко стотин лева. Ще започна от там. В предните видеа съм споменавала, когато съм говорила за това откъде какво съм купувала. Знаете, че голяма част от оборудването, от основната част от оборудването е оригинално кемперско от Райм, Германия. Съответно и цената му е такава оригинална, приятна. И какво направих? Едно от любимите ми неща е, но това вече тръгнах в по-късен етап да го правя. След като вече имам списъка с това, което ще ми трябва, нужни материали, да правя оптимизация на бюджета. Значи много съм добра в това. Аз съм човек с особено отношение към парите. Разбирайте, стисната до няма и къде. Но, да речем, че съм пестелива. Айде, стисната е много, много грозна дума, не я харесвам, но аз съм много пестелива. Много съм добра в това да правя неща, които струват 200 лева, да ви ги намирам за 20. Когато е възможно, разбира се. И сега, какво направих? Изкарах се списъка с всички неща, които имам за кемпера. И реших да се заиграя малко с нещата, които могат да бъдат заменени с алтернативни варианти на много по-ниска цена. Да започнем от там, че единичният ви газов котлон струва 400 лева. 400 лева за единичен газов котлон. Най-малкото можете да влезете да вземете един втора употреба, примерно. Механизма за маса, който съм си взела, струва 350 лева. Така, механизма за маса, вярно, той е такъв изтягащ се, разтяга се от спалнята и се изтегляш една голяма маса, която е стоварно силно с 350 кг. Сега, мъжът ми тежи 70 кг. Аз съм 48, закръгляме на 50. Децата ми общо тежат 30 кг. Значи, ние цялото семейство не правим по-малко от половината на това, което може да носи тази маса. Значи може да викнем и съседите, да се качим всички на тази маса, да изседнем отгоре и да й използваме максимално възможностите. Въпросът е, има ли смисъл? Просто искам да ви кажа, че има неща, които са много хубави, обаче много хубаво, но то няма смисъл. Нямаш нужда от това. Така, сега отивам да търся, да видя какви механизми има и колко пари можех да спестя. Айде, влизам. Ето, тук съм пред Практис, много харесвам този магазин. Легна ми на сърцето. Подредено е всичко хубаво, така че влизам в Практис да ровя, да търся начини да оптимизирам. Не, влизам в Практис да видя колко ще ме яд. Когато разбера колко пари можех да спестя. Айде. Така. Ето се. Механизъм за маса. Хоп. 40 лева. Добре. Добре. Той не се върти, обаче се продават такива въртящи за 10 лева, значи правим 40 лева. 50 лева. Моя струва 250. Тук тънко почва да ме боли сърцето. Нататък. Така. Механизми. Добре, и то се заключва. Този е 20 см, моя е 23. Това, който е 3 см. Шит. 12 лева, добре. Това е 12 лева, той е 11. Добре, моя струва 45. Тук има за 12 лева. 30 лева. Наготвацията е 30 лева. Търпимо. Кружките става много интересно. Гледайте сега.
Всичко това са на 12 волта. Кружките 5 лева, 6 лева. Най-скъпото е общо взето 6 лева за бройка. Така. Тук са всички видове тела. Като долу-горе 3 лева е броя. Значи 6,3. Какво излиза? 6,3, 9 лева. За брой 10 лева ги закръгляме. Аз имам 8 лампи, които ми струват 180 лева. Тук 8 ще да ми излезат 80. Значи до момента 100 лева назад. Сега ще видим LED лентите. Така. Всички са около 4 метра, т.е. 2 ленти около пъна. Значи 60 лева ленти. И за такива профили 2 метра 30, 60, може би и те излизат 120. Добре. Така, моя ресърч приключи. Не успях да намеря същия механизъм за маса. Той е малко по-особен. Може би трябва в някакъв магазин за мебелен обков. Общо взето видях онлайн разни варианти механизми за маса, които са подобни. Вървят в порядъка на между 50 и 150 лева. За моя струва 350 лева. Между другото, ако има някой мебелист, може да се включи да каже има ли такава опция да се изкарва като чекмедже такъв тип механизъм, но да се разтяга маса. Нали, моя механизъм е такъв. От една релса излиза друга и се разпъва напред и има заключващ механизъм накрая. Много механизми станаха. Така че него не го включвам. Какво друго видях? Какво търсих? Газов котлон също не можах да... Те пак са малко по-особени. Но така ресърчнах в интернет, че за около 150 лева пак може да намерите хубав котлон. До 200 лева в хубав единичен газов. Моят 400, вярно, много е красив. Ама много скъп. И да направим накрая калкулацията, тотала. Колко лева можех да спестя, ако бях малко по-мъдро търсила нещата предварително. Сега от осветление можех да спестя 100 лева. От механизъм за маса 200 лева. Вярно, моя е разглобяем. Това му е плюса. Аз имам допълнителна и релса, значи той е още по-скъп е. Значи около 300 лева излиза сигурно механизъм и целия. Да, моя е примерно можеш да се го разглобиш, да се го свалиш, което е плюс. Можеш и да го завъртиш. Само че ако търсиш бюджетен вариант, за 50 лева имаш почти същата хава. Така, да направим тотала. 100 лева можех да спестя от осветление. 250 лева от механизъм за маса. Единия механизъм. Единия с кръка. Става 350 лева. 30 лева може да спестя от механизмите за плота за кухнята. От изтеглящия механизъм предполагам, че поне 200 лева може да спестя. От газовия котлон може би и там едно 200 лева. Около 700 лева можех да си спестя. Но пък има много красиви неща. Как да ви кажа, винаги ще се намеря оправдание за харчлъка. Но това ви го давам за съвет. Когато пазарувате, пазарувайте умно и разумно. Не като мен. Дай! Лющи! Сега ще се спестя примерно от осветлението в банята, защото се взех по-ефтино решение. Така, вентилаторче. Ще сложа една луничка и готово. Момчето в практикс ми каза, избираш си луничката, вграждаш се тук. Знаете какви красиви ги има? Даже с абажур ги има. Абажурче така с разни камъчета висят. Но такъв мутробарок няма да правим в кемпера, така че ще се го спестя този момент. Но има много така красиви попадения. Това е, хора. Още нещо се сетих. Лампите ми, нощните ми лампи в спалнята.
Значи бройката струва 60 лева. Тия лампи, ако искате да ги направите ефтин вариант, или да ви вършат работа просто, лампа като лампа, има такива с бутончета. Пленк-пленк, клик-клик, с батерийки. Лепиш я, батерийката, цъкаш си, святка си. Вярно, няма USB порт, на който да се зарежда в телефона, но може да се сложиш такъв. Една така лампа струва 3 лева. Моята е 60. Поне беше 60, вече може да е повече. А има един магазин, Балкан Юг. Има го онлайн, доколкото знам го има в Пловдив, не съм ходила там, не знам в други градове има ли го. Обаче в Балкан Юг, механизми да искате. Значи мебелен обков, ратани, мратани, всичко. Там има такъв, примерно такава плочка, която може да се сложите на кръчето на масата и да е въртящо отгоре. Тоест, най-специалната част от моята маса, дето се върти това горе, го има там. И това е едно място, от което може да разгледате, когато се търсите джаджи за кемпера. 1000 човека в канала. Thank you! Радвам се, че ме следите и на мен ми е хубаво да правя видеа за вас, така че ще се гледаме още дълго време.